Пушам шир портит невястата да влезнат лазарки, да пошетат по дворове, като пълн по чаршия. Добре дошли, лазарки, на гости в нашата къща на Лазаров ден. Добре сте ни заварили, стопани! Стопанки, у вас има ли малки деца, невяста, син за женене, хубава мома? За тях ще пеем и хубави песни, и хубави думи ще изречем. Ой, детенце, пръстенце, честита ти, ризичка. Домакинът, житото му се преродило, над земята натежало. Кошери се прероили, планината са закрили. Да благословим за здраве домакините. Радувай се, домакине. Колко шума по гората, толкова здраве на тази къща. Колко дърва по полето, толкова здраве на тази къща. Да пожелаем да ши берекет на нивите и градините. Лазар се вози на златни колца. Низ село ходи, Богу моли. Я ми дай Боже, ситен ми дъждец. Роса да роси, трева да никне, пълн да пасе. Да благословим и пчелите. Пчелица медна, хилядна, пчела се вие, възвива около круша китуша. Та и цветен събереше да прави гъсти медове. Скочи, Лазарке, за да е здрава годината. Скочи, Лазарке, за да се водят агънца. Скочи, Лазарке, за да са пълни кошерите с мед. Завърти се, Лазаре, за да се водят агънца, пиленца, теленца в тази къща. Завърти се, Лазаре, за да сме здрави, сити, добре и честити. Сега пък стана. Значи ще е плодородна година. Както е чиста и бяла тая кърпа, така да е чиста и къщата. Злото да ви забрави, щастие, мир и любов да има. Да сте живи, да сте здрави. Много берекет и много щастливи. Благодарим ви, че посетихте нашия дом. Да сте живи и здрави. Благодарим, че посетихте нашия дом. Да сте живи и здрави и берекет да има. Полаежи, стопани, останете си със здраве до година. Спри.